практика медитация, която ще ви научи да казвате не и да отстоявате личните си граници. Ще се превърнете от грозното патенце в лебед. Започваме. Дишаме и издишваме. Дишаме през носа и издишваме през устата. И още един път. Дишаме през носа и издишваме през устата. Добре дошъл в тази медитация, в която ще премахнеш грешни поведенчески реакции, свързани с това да живееш в сянката на някой друг или да служиш на някому. Ще развиеш онова необходимо усещане за индивидуалност, което отдавна си изгубил или липсва. Дали си оная пепеляша или пепеляш, който се чувства под ниша, която не смее да очаква нищо, като че ли е предопределена да бъде прислужница. Ти си удобна. Удобно е за другите да те използват. И да имат приятелка или партньор като теб, защото никога не отказваш и не казваш не. Всичко се корени във вътрешната ти сила, която сега ще си върнеш. Всеки от нас се притежава. И знаеш ли каква е бедата? Това е недостатък на волята, защото да наложиш себе си, се изисква да се обърнеш към вътрешната си сила, но за това се изискват усилия. Чувстваш се слуга, роб, жертва на живота си, покорна съпруга или съпруг, жертва на силни или нагли личности. Нямаш енергия и хронично си изморен. Представи си пред теб един телевизор. Вземи дистанционното и включи първа програма. Виж се сега. Скромна, смирена, често облечена в евтина вълнена блузка с неутрален цвят, с прическа правена вкъщи и с чантичка от преди много години. Не заслужаваща, не купуваща нищо за себе си, освен най-необходимото. Нищо елегантно не е подходящо за теб. Не искаш да бъдеш забелязана. Смяташ, че е естествено и правилно да се жертваш за другите. Не трябва да бъдеш егоистка. В никакъв случай. Не обичам много да харча за себе си. Преди това трябва да мисля за мъжът си и децата. Обичам да служа някому.
Имам слаба воля и не мога да се противопоставя и да изразя мнение. Не мога да казвам не. И останалите го знаят и се възползват. Но аз сякаш не съжалявам. И сега поеми дълбоко въздух и издишай през устата. Най-важното е какво всъщност ти искаш, какво всъщност аз искам. Когато някой нещо поиска от теб, първо се попитай, искам ли го всъщност това нещо, което той иска от мен? Искам ли всъщност да го направя това нещо? Това са въпросите, които винаги трябва да си задаваш. И вземи сега дистанционното и привключи на втори канал. И се виж тук сега. Една жена чисто мото е горе главата, защото никой не бива да стои отдолу. Една смела жена с воля и вътрешна сила, която знае своето място, която знае своите възможности и индивидуалност. Виж се колко си елегантна. Облечена си в мечтаният си тоалет, който бленуваш да имаш. Днес си на фризьор. Виж се. Утре си на козметик. Виж го в телевизора. След ден си на масаж. Пак го виж. Виждай всичко това, че го имаш. Виж се всеки ден гримирана и красиво облечена. Тези картини в твоя вътрешен телевизор си новата ти, която е способна вече да каже не. Смята, че слугинството трябва да изчезне от речника. Купува първо на себе си и после на другите. Никога повече не казва: не съм способна, това не е за мен. Край на саможертвата. Поеми дълбоко въздух и издишай. И сега повтаряй след мен. Аз съм. Аз мога. Обичам себе си повече от другите. Аз съм решителна. Знам в кои случаи да кажа да и в кои не. Показвам своята истинска идентичност. Скромна съм, но няма да се хвърлям повече в краката на другите. Ще продължавам да слушам. Ще продължавам да служа, но винаги ще се вслушвам в моите потребности. Ти избираш коя програма да гледаш. Просто вземи дистанционното. И ако усетиш, че си на грешната програма, просто превключи.